Днес ще гледаме топ котори. Гледайте внимателно, настанете се удобно и внимавайте. Минск 125 1900 лв. Я ви Минска как е окомплектован. Продавам Минск 125, дата 87, поглед, обслужен карбюратор на електронно запалване без съединител, без документи. 2000 лева за допотопен мотор без документи. Интересувам се искрено. Купува ли си някой мотор без документи? Изключаваме, нали, кросове, ендура и хора, които карат само на писта. Някой ще си го купи ли този мотор, както е така без документи, ретро, за каквото и да било. Дали си го държи от тях, дали да го кара, дали го даде на приятел, син, роднина, дете, нещо, дали си го кара той. Кажете ми каква е идеята на цялото нещо, защо? Аз доколкото съм знаел винаги, ако нещо няма документи, то просто не струва. Не струва тези пари. Пак струва някакви пари, но не струва тези пари. 2000 лева, поне според мен са прекалено много за този мотор. Без документи. Спират, братой, направо го товарят на ремаркето и така ти помахват от патрулката. Варненски мошенници в клуба. Търновски джамбази в клуба. Келеша шишапази в клуба. Гледай какво става. Балкан от Велико Търново 50. Кожата всъщност не е кожа, това е бетонено блокче и тонг, даже не е бетонния и тонг, това е и тонг и е боядисан с влажна кафява боя на пастел, както се вижда. Тук половината е бил в цукалото е това, от тоалетната моноблок или в най-лошия вариант е било резервуар някога, но половината е било потопен в тези варовите корита, големите, в които се прави вар, а другата половина някой се изплюл и го е размазал и то си е станало така. Тук някой е боядисвал всичко, съсе спрея, съсе... Ах, лили, каквото се сетиш. Това жило нямам никаква представа как работи. Жилото принцип е добре да е право. Това е с някакви лупинги, ти като опънеш, това сигурно става като гущерчето от преди малко. Очева не знае какво става. Лиди. Тук е вързана някаква свинска опашка. В принцип тук трябва да влиза въздушния филтър. То карбуратор явно не е от тук. Знам ли аз, но това би следвало да е въздушната кутия. I guess. Какво е това, бе? Скоростите така минава. Да. Окей. Секунда си помислих, че е с ръчните. Виж предната спирачка с какво е хваната, бе, брат. То жилото е така. Леле. Това е от моята тройка махагона отстрани. Някой го е извадил и си го е направил на ръчка. Леле. Гледай отзад какво става. Търновски отвози в клуба. Капили боса е положението от всякъде. Продажба или бартер. С въпросителни. Балкан 50 без документи, пали, работи цена 500 лева. За контакти Viber, WhatsApp, Messenger. Какво става, хора? Всичко наред ли? Това да... Тук на... Познайте следващата цифра ли си играем? Аз тук ще се обада на половин Търново, направо не знаят какво става, хората се чудят. Леле, следващия, който съм ви подготвил, е нереален. Бритон мотопед. Аз съм си пуснал Бритон по същата тази причина, да изглеждам по-автентичен, но на този не му се е получило. Гумата дубайски шоколад, брат! Гледай какво става, Милк. Ато има само 3 снимки. Тук видях половина AliExpress между другото. Ето поле 2700 лева. 2700 лева за това нещо. Спи ми се с някоя. Мотор е доброто си всичко и визуално състояние. Върви доста прилично за китаец. Китаеца, копеле. Манете го, китаеца. Има работа, човека трябва да прави предници. Ян Мур, евалата чайна. Поддържам безкомпромисно винаги на време. Кара не любителски от мен. Продавам го, защото не се кара толкова често. Демек не е карам въобще. Сменено е маслото на един резервуар. С коментар на цената на място. Стига сте ми смятали в резервуари, на колко резервуара, какво било. Това няма абсолютно никаква логика. Колко ти е изгорил, това по някакъв начин кореспондира с колко моточаса или на колко километра е лад. Да, какви с тия резервуари, винаги съм се чудил. Следващия гюм. Бритон Офроуд. Този е Офроуз. Офроуз. Това е много тежко лонаби, даже не знам как е. По-скоро бета, опитва се да е някаква бета. Разград. Чакай, че ми заприлича на... Ето на 50 Cent. Верно, гледай, какво става тук. Тук не знам ли полис. Какво става, хора? Морети, брускети, марети. Януари 2022. Това звучи като начало на много лош филм. Пробег 177 км, 4 тактов черен металик. Не знам хората откъде е. Аз го виждам и по Фейсбук обявите. Откъде ги взимате тия неща? Защо го правите? What the fuck? Супер малумно е, супер тъпо е. Горе-долу ми е на едно ниво с продавам личния си мотор. След продавам личния си мотор, технически характеристики. Година, пробег, цвят. Първо има ги и горе. Второ, супер the fuck. Както и да е. Моторът е добро състояние. Винаги е сменено маслото на около 15 моточаса. Това е страшно много. Чакай, бе.
15 моточаса, 177 км. Или е карам на място. Не знам на какви обороти е караш. То на 15 моточаса при мен са горе-долу около 700 км. Затова ти казвам. Как ще е 15 моточаса и 677 км? Това спид сензора му отпред и на бакаджика е праснало поне 3-4 комплекта гуми. И просто от тях до бакаджика и са станали толкова. Иначе, what the fuck, как 15 моточаса 177 км? Това няма никаква логика. За 3 години, брато. Правен му основен ремонт. От основния ремонт е на 177 км. Брато, аз викам, какво става, че активуци, то направо не прави никаква логика. Той чисто нов е почти толкова, бе. Бритонито. Его е. Майко мила. Следващият Котор. ETZ 150 от Своге. Това е най-бързото ETZ на дефилето. 2200 лева. Лелето е в отвратително състояние, но от по-новите с диск отпред. Тук пилците са го нахапали долу, като е ходил на реката. Какво прави двигателя тук, бе, брат? Разчастен ли е то с това? Да не е лего, брат? Я видим клипчето. Леле. Тъжно. Тъжно да е толкова изкъртано. ETZ 150 в автентичен вид с регистрация на моя платен данък. Към момента няма преглед и за страховка. Аре бе, дева бе. Кажи честно, че 300 лева не могат да се откъснат от сърцето, да му пуснеш една гражданска за цялата година. Един преглед. Прекрасна база за реставрация, купувал съм го с тази цел, но така и не остана време. Вместо клипчета можеше, нали, нещо, ало, части едно друго. Номер рамата и двигателя отговарят на талона. Пали работи добре, скоростите от 2 до 5 имат лек шум. Така е било и при предишния собственик. Какво значение има ладъв? Понеже и на мен не ми се разгубяваше двигателя, купих друг двигател с перфектни скорости. С мотора давам и този двигател. С него също давам и чисто ново немско бутало с сегменти на този размер на цилиндъра. Към момента е с този двигател, чието номер отговаря на талона, за да може новия собственик да си го реставрира. С мотора има стойка за куфър. Може да се види и проба в Своге. Прехвърляне на мотоциклет до 150 см става без нотариус. Само с договор между двамата. 150 см е 1,50 м. И този мотор по принцип би трябвало да е около 2 метра. 2 метра, 2 и малко. Ще трябва нотариус. Нотариуса малко да или да изреже, или да язна да направи някакъв анекс за дължината на мотора. Няма да стане. 2200 лева с още един двигател. Що го да работи добре. За 1000 лева ще го предложа на бащата. Чай му се обада. В телефона ли си? Гледам тук едно MZ 150 с резервен двигател, изглежда отвратително. Човека му е служил 2200, обаче е на номера и може да се прехвърли. Искаш да ти дам номер да говориш да го вземеш за 1000 лева. Би му от цената и го взимай. В Своге, ако си го спазариш, ще ходя да го взема с ремаркето. Повече ти ще се разбереш с него, според мен. Чакай да огледаме с. На различни мнения сме с човека и ще остане обиден. Защото е страшен котор. В смисъл, не струва 2200 лева. За 1000 лева с резервния двигател, според мен е добре. Пуснал съм ти обявата, мога да му звъннеш. Добре. Айде, аз отнасям, че тук правим една работа. Тиди, гледай какво става. Фантик Кабалеро. Бамболейро. 125-4 тактов. Фантик ли е? Фанатик ли е? Това е табло от КТМ. Мотор преференция се начи, него работи, пали с докосването на стартера. Значи не е добре. Трябва да се пали от копчето, не от стартера. В смисъл, ако го даваш на късо, то е ясно, че ще запаля, ама нещо не ти работи по тока според мен, щом докосването на стартера, той е на някакви импулси, може би, не знам ли аз. Напълно обслужен, изключително приятен за каране, здрава италианска машина. Опри стартера, пича. Подготвил съм ви още един страшен мания. Как го взимаш без гуми? Брато, той е на Кукитос мотор, бе. XL 200R Париж Дакар. Това изглежда отвратително. А това 200-тица ли е? Поне беше 650. Как? 200-тица. Това е на някаква лимитирана, за която аз не знам, защото 1600 лева. Мотора трябва да се сглоби. Перфектна работа на двигателя. Нали трябва да... той ще го е пробвал отделно. Регистриран с голям и малък талон. Обед ме, what the fuck? Как ще го вземеш без гуми? Той не мога да го преместиш, май. Трябва един подемник да ми дадеш един телфер. Как да го премести иначе? Леле, гледайте сега какво става. Husqvarna WR. 3000 лева. Това нещо е отвратителна гадна техника. Поне да беше SM, малко по-нова, да и му иска примерно 2000 лева, което винаги са били много пари за този мотор, но да кажем има смисъл. Но тук, тук,
си е направил стикер бом, бум, бом, бам. Половината са сламки, половината спици имат сламки, другата половина нямат, по някаква причина. Йошимура, която всъщност не е Йошимура. Стикери на всяка, които са отвратителни. Това е пръскано с черна боя. Това никога не може да задържи толкова черна. Седалката е прекалено синият, за да ми изглежда оригинално това нещо. Гумите са на 0. Баща гумата открито кривале. Сдупа сега, хватнала ли? Тук изглежда малко хлътнала, да. Може би просто е от снимката, защото е с 330. Мотора е с много сменени части. Това принцип не е много похвално. Гардове за ръце, накладки, въздушен филтър, брендо, спирачни апарати. Чакаме, кусам и новата стока. Нови пиньони, пак повтаряме се от предното видео. Пиньон е един пиньон, не са пиньонни, но да кажем тук са запчатките. Кормило Pro Taper, нова спирачна система с сервопомпа. На ATE, и аз съм служил такива на Audi, много е добре. Само BMW. Нови жила брони, жила, по принцип жилата са си едно, броните са друго, но явно жила от жилирани, нова японска верига. Що ме японска, няма какво остане. Те са му я пратили от Акусато директно. Чорапи на предницата, аз съм с черни. Няма течове на масло от двигател и предница. Нали еш чорапи, те попиват всичко. Ослужен без бъж, защото не пуска бележка, готов за сезонен. Мотора е много силен. Цената се коментира подарък. Още една задна гума 140 на 80. Копеле, ако е като тази, въобще не ми я давай. Нямам нужда. Диди майко, следващия гледайте какво става. KL Hicks. Талон джанти, които очевидно ги няма тук. Това колко е грозно, винаги е мега грозно. Това е една като тело се води, не знам как се води, водач на червяка, изглежда отвратително и винаги е много грозно. Това от Star KTM. От Star KTM маската. Седалката е напукани цигански пети. Стопа по някаква причина има стикер на Monster. Китайското гърне е задълже. Това Behringer диск ли е? Не. Просто накладката е станала на метал и го е издрал и изглежда като Behringer. Гумите са на 0, отзад има такова за инструменти. Без стартер и акумулатор фабрично. Чакай, как палиш? Смисъл на манивела, ама смисъл динамо магнет ли си го направил? Явно е динамо магнет. Кайл Хикс. Що си мисля, че с акумулатор тия, бе? Има някои ги преправят динамо магнет, кросовете примерно. Риташ палиш, обаче 95-та. Кайл Хикс, този е някакъв удивителен фабричен модел. Явно така е поръчан от завода. Не знаех, че ендурата може да се поръчват с някакви спецификации. Искам безбутало, да. Безбутало го искам. Следващият къстъм играч. Мотор Хиспания R-Hix Enduro. Той не мога ги избута тия 18 и 20 единица. Какво ще я става горката Мотор Хиспаника? Една снимка, Валентино Роси е човека. Златен дит. Това са, даже не са 12, това са 5 зъба. Тамън са колкото да направи пълно кръгче. Диди майко мила. Тъс 50-ка едва ми изкарва. Имайте предвид, че като слагате сламки, дори да слагате някакъв маслен филм, слой по спиците, в някакъв момент пак се изтърква и пак вътре става влага и пак ръждясват и пак става по-зле. Така че сламките не са много за предпочитане. Даже не изглеждат добре всъщност. Изглеждат, разбирам, аз съм имал, съвсем нормално. Следващият масов колекционер. Ява 250. Мало Конаре Пазарджик. 1 лев. 301. 1 лев. 100 лев. Я да видиме какво предлага господина за тези пари. Червената е Сенстин, Ижето Сенстин, двете яви по 500, Синстона Сенстин, Балканчето 500, моторите нямат документи. Всичките ги давам с 2.8, може бартер, предложете, цените се коментират на място, моторите се палят от манивела, но нямам време да се занимавам. Демек няма ги запали или няма да дойде. За какво ги пускаш, ако нямаш време да дойдеш да ми ги покажеш? What the fuck? Сенстин, 500, това е от Анцук, социалистически Анцук. И жетката и тя не беше толкова 500 кинта. Тук е в завода за кирпичени тухли, които са по принцип от кал, конска тор и слама, доколкото знам. Тук ги правят също и явно са забрали да стрият снимката. Какво става тук, брат? Това е гробище за домашни любимци е положението. Какво става, брат? Защо ги е подпрял на този дънер, бе, човек? Това е гадна картинка, пичове. Тук е тъжно ми е просто. 2800 лева за всичките. Някой иска да удари кьоровото. Трек, дори да си колекционер, аз не виждам. Какво да колекционираш, брат? Тук го е дъвкал Рекси от предното видео. Скрапище. За Сенстин кинта всичките отивам сега ги взимам. Къде е човек? Пазарджик. На ремаркет колко мога кача? Ако ги зареда на страни, колко мотора са общо? 6 мотора. Ако му предложиш за 1000 лева, ще ходим ли да ги вземем? Ти му си кажи, прещи за желязо. Не знам. Ще имам 6 мотора, брат, за 1000 лева, да я знам. Да, ще кажеш, че има 6 мотора. То си е флекс, хората си флексват с това. Това педал от колело ли е?
Много прилича, брато. Мале, тука, брато, тука няма цилиндър, това е само за украшение. Е, това нещо, както го гледате, си е за 6 лева украшение. Ти вътре, като няма свеж, вътре всичко е лапа и само ме е зараждивил. Следващия световен майстор на тунинга с оригинални OEM части Beta ARK Acon. Каквото и Acon да значи, тъй като Beta ARK са тези скутерчета, които изглеждат даже малко по-добре, този изглежда отвратително. Отделно, че има някакви елементи странни. Пред читалището в Козлодуй е това. Козда Дугал, брат. Пистов, брата. На 13 000 км. Изключително рядък скутер Beta Acon 50. Кара се саем категория, по скутер има много подобрения. Нови гуми Метзелер, това не е подобрение, това е нужно, задължително. Цилиндър мало 70 кубика, безмислено. Коляно вал Moto Force Racing с нови лагери, още по-безмислено. Вариатор Малоси, безпредметно. Карбуратор 19-ка, как го храни това нещо, бе? Ауспух Гианели Рекорд. Спортен. Дискови спирачки предна и задна, иридиева свеж денсо, водно охлаждане с рециклирана водна помпа, скутер е обслужван своевременно и са вложени доста средства за поддръжката му. Редовни документи и задължително прехвърляне. Козлодуй, облъчила го е радиацията. Добре, защо продължавате да давате хиляди левове да си направите 50-ката, 70-ка, 80-ка и тъна? Нито върви повече, нито супер тъпо. Това е супер тъпо, човек. Само да може някой с скутер, че 125-ичка, че сте такто да ви препарира навсякъде. Дето е за по-малко пари. Следващият Stella Artois Mini 50-ка. Демек половинка кенче. Виж кой е, брат! Тук, брато, това е на Нупагади мотора. Бъкс Бъни се е качвал на този мотор и е раздавал газ. Стела Мини редовни документи на 1900 реални километра. Мотора ще в оригинален вид, в стилизовано състояние с електронно запалване, пали вървители с 2 скорости, разхода гори от 2,3 литра 100 км уникат. 2200 лева без коментар на цената за Нинвная, но намира се в град Перник. Виж го малкото моторче, брат, тук може да си сложиш щайгата и да си даваш газ навсякъде. Това дали се иска такова? Иска се сигурно. Б категория. Гледай тук, това е от количка ръчна гумите. Това е от шибана ръчна количка гумите, пичове. Бах ти фъна. 2200. Как 2200, бе? Ти лут ли си? Вие за 2200 си купите тротинетка, ще се прибирате надмирани и наркоманизирани на целата газ без никакъв проблем, ще изкарате повече от това. Леле, майко мила, следващия хич не е по-добре. Симсон Дуо. Това е стария български, прабългарски род Дуо. Това е за хората с общ профил във Facebook. Търся всякакви стари мотори без значение състоянието, документално и местоположението. Благодаря ви предварително. Симсони МЗ Балкан АВО ИФА ДКВ педалетки пух, мечо пух. Колкото повече, толкова повече и умрял от свръхдоза. Това е тая рикша, бе, копале. Какво е това, бе? Това, брато, нанесе в търпаната да кара туристите. Ама до 48 кг пичета, иначе не може да возиш нищо друго. Това къде е, бе? Това, какво е това корито за прасета вътре? Да слагаш само... И джам има преден, бе, брат! Леле, това е страшно. Това е страшно. 1000 лева. Леле. Вятка! ВП 150. Бартер за стари мотори, така. Стари мотори без значително местоположение състоянието. Това най-вероятно е същия. Хората не са сериозни. Как може това нещо да струва 2500 лева? Това е излязло от страшен филм. Те са му се изтъркали цифрите. Това от водомер. Таблото от водомер, стърчат някакви жила, тук слизам от скутеречето, се падне, си чупа пишката долу, няма ми се поверва направо, той е спрял на 60 км заварка, брато, тотализирал го е някъде в някой бордюр, някой италянец, мръсник и го е продал тук на хората, си мисля, че са ударили кьоровото. Бега от тук с тия мотори, ти си от седалката, какво да я гледам, брат, патканица е изяли на пристанището в Бургас. Бах ти хората. Ти иди, майко. Балкан М1 чипа на Apple 250 без документи с много други части към мотора. Бартери за Симсон, така. Пак то човек. 5000 лева! Брато, тип с 5000 лева ще си купиш скутерче, бензина за цяла година, обслужването за цяла година, баровете и цяла вечер с елитна проститутка в Студентски град. Човека продава някакъв Балкан, явно много рядък без двигател, обръщах ми се кормилото, тук кантарните седалки, едната е изядена от палшищата. Аз не мога да ти кажа какво е това. Какво е това? Това какво е? Бери някакъв много важен код.
Сигурно ценителите знаят. Кажете в коментарите. Гледайте следващия. Това е малко Бузузаки. Гледай какво става. Тук е слаган син дъктейп тук на детенчето, направо плакне очичките сутрин, като ходи да кара, брат, по росната трева. Ти си луч си избие зъбите, каква е тази бандажна гума. Тук има 2 зъба, отпред едва се въртят, отзад са 60 зъба. Гледай какво става, брат. Брат, тук са 2 зъба, ти гледаш ли какво става? Това е почти колкото бронята на зафирата, бе, брат. Правилно се науката. То се обръща от кантали. Обръщах ми са. Пали иска леко доработки. Варна, 140 лева. Това е подигравка, бе, хора. Това не е сериозно. Следващия гюм. Аво 250. Аво е една от първите марки, която са използвали във Втората световна война и в първата. Поправете ме ако лъжа, но в втората със сигурност е имало от авотата. Аво Спорт, този съответно го е нямало, но явно е излязъл за мас пазара 71. Двигателя върти. Моля само за сериозни обаждания. Не, телефона сметката върти, двигателя няма какво да се върти, той седи на едно място, той обикновено работи, ако работи, какво означава да върти. Пак този човек. Значи цената ще е мадафак. 3000 лева, мен вече ми е ясно. Този братон направо ги изкъртил всичките. Гледай какво става, бе, брат. Къв този БМ Хикс, бе, човек. Леле, майко мила. Дали селото му казват, ония дет има 10 мотора по 7000 лева. Това е Руди, брат. Рудката. Евалът. Цъкай на следващото видео за още барутници. Давай.